Само 3 секунди. Толкова имаш, за да задържиш вниманието. Как да направиш текста си лесен за сканиране и ясен за четене само с няколко трика. Първо, избери от текста това, което е най-важно и което искаш хората първо него да прочитат. То трябва да бъде фраза или дума, но да не бъде прекалено дълго. Да бъде някаква част от текста. Не може всичко да е важно. Трябва да има нещо, което е най-важно и то трябва да изпъква, за да може хората да го прочитат. Второ, увеличи този текст или го направи с удебелен шрифт, за да може да изпъкне. Може и двете, да е удебелен и да е увеличен, но не прекалявай. Хубаво е да има контраст, но не да е прекален. И трето, може да добавиш към тази част, която искаш да изпъкне, рамка или различен фон, или елемент, който да бъде различен цвят зад текста. По този начин текстът допълнително изпъква и привлича вниманието на човек да погледне точно там, когато чете. Ето един пример. Пишете ми дали така прочетохте текста. Когато хората четат, те сканират и ние трябва да им покажем какво искаме да прочетат първо. По този начин те ще останат по-дълго време с нас. С тези лесни хакове можеш да направиш дизайна си не просто красив, но и работещ. А с този тук не можем да се разберем. Аз съм Нели. Ако видеото ти е харесало, запази го и използвай тези трикове в следващия си дизайн, за да видиш дали ще има разлика.